С посвета у нас малко след 8 сутринта. Очаква се днес президентът Румен Радев да разпусне 45-тото народно събрание, да назначи служебно правителство и да обяви дата за следващите парламентарни избори. Това ще стане с два отделни указа, които държавният глава трябва да издаде. Радев вече няколко пъти подчерта, че няма да бави процедурата. Тя е свързана и с очакваното първо заседание на новата изборна комисия. Президентът вече анонсира, че ще осигури срок от поне 60 дни на новата Централна избирателна комисия, за да се подготви предсрочният вот. Това ще бъде второто служебно правителство на Румен Радев. Първото той назначи буквално дни след встъпването си в длъжност като държавен глава в началото на 2017 година. Тогава служебен премиер беше професор Огнян Герджиков. За поста сега се спряга името на секретаря по отбрана на президента генерал Стефан Янев. В предишния служебен кабинет генерал Янев оглавяваше Министерството на отбраната. И към актуалните данни за разпространението на коронавируса у нас, запазва се тенденцията оздравелите да са повече от новозаразените. 1078 са новите случаи с COVID-19 при направени над 16 000 теста през последното денонощие. Положителни са под 7% от взетите проби. Оздравели са над 3000 души, починалите вследствие на коронавируса са 116. В болница се лекуват малко над 5500 пациенти, от тях 555 са в интензивни отделения. За изминалото денонощие в страната са поставени над 25 000 ваксини. Американските регулатори разрешиха използването на ваксината Pfizer и BioNTech при непълнолетни от 12 до 15 години. Решението на Агенцията за контрол на храните и лекарствата на Съединените американски щати ще разшири обхвата на вакцинационната кампания в страната. До сега препаратът на американската фармацевтична компания и германския партньор можеше да бъде прилаган при хора над 16 години. Ваксината ще бъде на разположение за изварена употреба при непълнолетни от четвъртък. Повечето деца прекарват лекно COVID или изобщо нямат симптоми. Те обаче могат да предадат коронавируса и няма гаранция, че няма да се разболеят тежко. Знаем, че това е голяма стъпка за нашата страна. Ваксинирането на по-младата част от обществото ни доближава до връщането към някаква нормалност и към края на пандемията. Сега родителите и настойниците могат да си отдъхнат. С увереността, че решението на нашата агенция е на базата на задълбочен преглед на всички допустими научни данни, с които разполагаме за всички COVID ваксини. Европейският съюз, Съединените американски щати и Великобритания призоваха Израел и палестинците за намаляване на напрежението. Съветът за сигурност на ООН се събра извънредно на заседание, но без да излезе с обща декларация. Около 150 ракети са били изстреляни вчера от ивицата Газа към Израел, 7 от които срещу Йерусалим. А според израелската армия, десетки от тях са били прехванати. Нанесени са материални щети, най-малко 20 палестинци, включително 9 деца са загинали при израелските удари в ивицата Газа в отговор на палестинския ракетен обстрел. Сблъсъците в Йерусалим не стихват от петък насам, а ранените там са стотици. А днес християните почитат паметта на светите братя Кирил и Методий. На 11 май обявените за светци Кирил и Методий се честват от църквата, а светският празник е на 24 май. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Следващата мисия е точно в 9. Останете с утрешния блок и Христина Христова. Преди това прогнозата за времето с Владимир Ковачев.